Хора, в този час. Операторке поеми. Шапката. Операторке поеми. Не бе, я. Хора, този път от тук. Бе, не е ли е така? Да, стиха. Имаме след тебе. Дай ми телефона. Хора, като Аз ще слезна там. Хора, като... Добре, чакайте! Чакайте! Оттам! Хайде. Добре. Дайте. Да. Хора, сега не снима операторката ми, аз снимам. Не знам как се виждам. И сега отивам при операторката ми, която избяга. И тя сега трябва да дойде при мен. Операторке, идвай. Тя малко се. Еми, отивам. Меги. И чакай, бе. Операторката пое. Така, сега както каза тя, поемаме през барина. Дай ми телефона. Аз мой така сама се справя. Може само. Операторката пак поема. Вземе по-такава пръчка и потегляме. Хора, кой иска да минем ето така, да минем през уния дървета и да дойдем от тези камъни. Хайде, хора, отиваме на дълго пътеше. Ау, тук некой операторки. Внимавайте. И внимавайте как снимате. Хайде. Айде да там да поем. Айде да снимаме ето това. О, леле. Не знам нещо с жилет да не... Ето и там има. Открихме две. Айде да поемем оттама и... не. Те ще ни се карат. Хора, ще минем ето тук. Знам един камък. Тук си има доста бурли. Давай, давай. Връщаме се, защото Емили е минала през много малко. Ама абсолютно през много малко. Брат, снимай ми това. Пръчка. Прилича на крака на кокошка. Не. Кой? Слизаме. Слизаме това. Ау! Ето и пак си. Внимавайте, че снимаш. Хора, направихме пътешествието. Сега ще направим още едно. Нека да направим пътешествие. Още едно пътешествие. Антонио, ти идваш ли с нас? Това ни е втора част от пътешествието. Добре. Аз съм операторката. Така, какво снимаме? Снимай мен и Пари се минавайте. Минава операторки. Минава и операторки. Хора, аз съм инфлуенсър. Аз съм инфлуенсър. И тук е много красива природата. Особено, че е зима.
И особено като е зима, вече не е зима. Вижте, там е онова дърво. Айде. Ще да отиваме. Да, ще видите. Вижте, Баира, там дето отихме. О, Зави. Аз съм там. Не! Остави това стекло, Емили. Не. Хора. Нека да дойдем да видим там. Елате да видите. Ама не гледай, ама не снимай така, ма! Гледай ги таз, снимаш така. Дай на другата операторка. Не, аз. Не, това е операторката. Айде, стига вече. Вижте колко много деца водиме. Снимай гледката, снимай гледката. Вижте гледката скотана. Я. Някакво гледка. Вижте, хубава гледка. Вижте, хубава гледка. Това ми е едната операторката, а другата. Така, сега аз ще се снимам. Сега аз ще снимам малко пера. Хайде, аз ги заставам и ще потегнем навякъде самичка. Хора, вижте каква къща. Дидо, пишете дали искате да идем там. Минаваме от тук. Тук и ще видим. Минаваме абсолютно същото. Само че... Какво? Къде отиваме? Тук ще минам. Този път ще минам от същия път. Давайте. Леко. Да. Хвани се за пръчката. Хвани се. Давай. Хвани се и ти. Хвани се. Добре, Даля голема. Еми, хвани се. Хвани се за пръчката. Давайте. Пусни ми. Хайде. Сега ще видим. Ами, Якладе! Викай се шарите това пляупия! Айде, тегло! Може да съм екскурзовод. Може да съм операторката? Искаш ли ти? Да, не намери си пръчка. Добре, айде сега. Хора, да, ама. Само още един път ще покажа едно нещо. Следвай. Следвайте ни! Ели, за какво плачеш? Ох, пак ли та? Ама там нали? Ох, одихме. Това сигурно било моето. Хайде, деца, минавайте. Значи телефона. На. Дай. Поемам си. Hello, так. Така ми викат 2-3 пъти. Миля може... Някакси качвам се от Баира и ще седнем и ще казваме нещо. Кой си харесвам, как е разказала едно нещо, как ми направи. Сега ще видите.
Качваме се на багера. Сягаме с моята пръчка. Хора, искам тази детски харесваме Валентино. Хубаво момиче, малко лош характер. Направим я така. Вика какви с тия бележки. Каза ми там нещо, няма да го казвам. И общо взето тия с предишната не ги хареса, втория са братовчетки. И вече не може да ги харесвам нито едната, нито другата, защото и двете са... Къде ви го кажа? Хора, ма вие защо не се абонирайте? Накрая верно ще първо да снимам. Беше се разчаровал. Никой не ни даваше лайкове, никой не се абонирал, само имаш 55. Какво? Сега вода моята група. Хора, трета част ще води Антония, така че гледайте.